това видео ще споделим с вас 10 от най-ефективните домашни средства срещу кашлица, причинена от остър или хроничен бронхит, които имат изненадващо бързо действие и облегчават почти моментално. Ако мислите, че информацията, която представяме, е полезна за вас, можете да подкрепите развитието на канала Моето здраве, като се абонирате и активирате камбанката за известия. 1. Заливате 2 супени лъжици бял равнец с 1 чаша вреща вода, покривате с капак и оставяте да се запарва за половин час. После прецеждате течността. Приема се по половин чаша на гладно сутрин и вечер. Помага за подобряване на състоянието при остър бронхит. 2. Взимате по 1 чаша гел от алоe вера, мед, краве масло. Добавяте 50 грама разтопен и охладен черен шоколад. Разбърквате добре всички съставки. Тази комбинация може да се съхранява в хладилник до 6 месеца. Подходяща е при остър бронхит, причинен от бактерии, тя бързо се бори с температурата и е отлично отхрачващо средство. Приема се по 1 супена лъжица сутрин преди хранене и вечер преди лягане. 3. Смесете 300 грама пчелен мед, 500 грама смлени орехи, 100 мл сок от алоe и сок от 4 лимона. Разбърквате добре и съхранявате в буркан в хладилника. Приема се по 1 супена лъжица, 3 пъти на ден, половин час преди хранене. Тази рецепта при белодробни възпаления е от руската народна медицина. 4. Издълбават се 3 ябълки. Във всяка една от тях се слага по 1 зрънце бял тамян и се пече във фурната. Сутрин, обед и вечер се изяжда по 1 ябълка половин час преди хранене. Лечението трае 5 дни без прекъсване. 5. Равни количества свинска мас, мед, смлени орехови ядки и коняк се разбиват добре до хомогенна каша. Приема се 3 пъти на ден преди хранене по 1 супена лъжица. 6. В чаша вряла вода сложете 1 чайна лъжичка исландски лишей. Запарете за 10 минути и прецедете. Преди лягане се изпива цялото количество, поносимо горещо. Ако не понасете горчиво, подсладете с пчелен мед. Продължителността на лечение е от 1 до 3 месеца, до пълното възстановяване при хроничен бронхит и други заболявания на белия дроб. 7. Заливате 1 чайна лъжичка липов цвят с чаша гореща вода и слагате на котлуна да заври за няколко минути. Оставете да се запари половин час и прецедете. Приема се по 1 чаша преди лягане или 3 пъти на ден преди хранене. 8. Изтисквате сок от черна ряпа около 250 мл и смесвате добре с 200 грама чист течен пчелен мед. Приема се по 2 супени лъжици преди всяко хранене и преди лягане. 9. Смесете равни количества ракия, мед и зехтин. От лечебната комбинация пиете по 1 супена лъжица около половин час преди хранене. 10. Необходимите продукти са 1 чаша прясно мляко, 1 супена лъжица масло, 1 супена лъжица мед, 1 жълтък и 1 чайна лъжичка сода за хляб. Първо, сварете млякото и след това добавете 1 супена лъжица масло и 1 супена лъжица мед. Смесете яйчния жълтък и содата и ги добавете. Това домашно средство е много ефективно, освен при бронхит също и при кашлица и болки в гърлото. Приема се вечер, преди лягане най-малко 5 последователни дни. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.